Подобряване срочността на разглеждане на делата отбелязаха в годишния отчет от съда. Смятам, че както в окръжния съд, така вече в районните съдилища делата се разглеждат абсолютно ритмично в законоустановените срокове. Единици са делата, които не са приключили в окръжния съд, примерно образуваните преди повече от една година. Наказателни дела, примерно, има само три. Само три наказателни дела повече от една година. Има уеднаквяване на решенията по едни и същи казуси в Хасковския съд. Това, на което наблегнахме всъщност през 2013 година, най-вече като ръководство, това е уеднаквяването на съдебната практика, както в окръжния съд, така и в районните съдилища. Нещо, което смятам лично аз, че е изключително важно, бях го заложила в концепцията си още при кандидатстване за председател на окръжния съд, защото смятам, че правосъдието трябва да бъде предвидимо. И е недопустимо в един и същи съд различни състави да се произнасят по едни и същи казуси по различен начин. Това, което и към момента се прави, когато се констатира различна практика, свиква се общо събрание на съдиите от окръжния съд, уеднаквява се практиката с решение на общото събрание, което се свежда до знанието на всички районни съдилища. Продължава търсенето на решение за осигуряване сграда на районен съд Димитровград. Там общината предложи на държавата да закупи сегашните помещения, но към този момент правосъдната система не разполага със средства за това. Трудно се намират преводачи за делата, в които участват чужди граждани. Проблем е и заплащането им, каза още Миглена Тянкова.